Айде да обявим нова лошата новина. Ти ме тракваш мене или? Реших, че това да показваше лошата новина. Викам. Не, лошата новина е това. Който от вас е чул, който от вас не е чул, на ванката му изгоря сервиза. Вероятно покрай Севен Карс сте чували за ванката Ванов, а може би обратното, защото те взеха заедно едно хале. И това, което виждате, е частта от халето, която ванката ползва. Там има преградна стена. Аз се разходих до там. Халето, буквално, ето тази част, която виждате, това са може би 50 на метра. Ванката, допускам, че е застанал по-навътре от входа. Тази част от халето буквално е срината с земята върху криковете, върху които има коли. Много тъжно нещо е това. Така че за мен е много неприятно да го видя. И аз съм избрал начина, по който аз мога да помогна на ванката. А ако вие смятате, че това е инициатива, в която искате по някакъв начин да се включите, Нончев е пуснал сметка. Там горе следващото е... Тези пичове пуснаха също препратка към сметката, а последните, ето тези, които аз не ги познавам също, Чочо е шернал техния пост, те пък са решили тия проекти да ги направят и като ги завършат, печалбата от тия проекти ще отиде за сервиза на ванката, за да могат да му помогнат да се върне обратно в бизнеса. А ако вие по някакъв начин искате да сте съпричастни и да му помогнете, тук има някакви опции да го реализирате. По моя личен естимейт, тук говорим за загуба от порядъка на между 1,5 милиона и 2. Мисля, някакво повече да кажем тук. Да. Много ми е неприятно цялото това нещо и не мисля, че мога да го направя да звучи по-позитивно. Много желание, много любов, много хъс и цялото нещо изгоря много бързо.